Значи, набутах се да се запиша в някакво тъпо реалити, където ме държат откъснат от цивилизацията, като маймуна, като примат съм. И това нещо трябва да го изтърпа една година. Ако съм издържал, ще ли ми дадат 1 000 000 лева? Мене парите не ме интересува да. През оная работа ми е. Виж, схемата е готина. Мога да изперем някой леп. А това са бели кахари, бе. Най-големият проблем е, че на този шибан остров не съм сам, ами съм с... С мен! Той много ме обича, а? Ти какво помия си? Направо той капутка, де ми го натресаха? О, бака! Да ти намаза гърба? Бегай, преди да съм ти намазал газе и шматка така! Тей, бе, бакука ти! О, батка, и ти спия котелчето? Да забърша. Не мога, човек. За първ път се чувствам толкова безсилен. Той идиот навсякъде иска да ми пробута слушалки, да ме бърши от... Аз това не се издържа. Имам ти и пари, ангажименти и всичко. Той му побърква, бе, човек. Аз не съм това, което бях, бе. Тука за какво говорихме? За пиене, за курви, за бело, за всичко. Кво има? Ицо трабата. Ма направиха тука на... да мапат конощепе. Батка, гледай какво става. Чуваш ли? Птичките. Вълните, слънцето. Прекрасно, нали? Да си с фантастични направо. А знаеш как мога ги чуваш по-добре? Сини слушалки, за 2,50 ги дам, може да им взе. На промоция, за тебе, като за приятел. Просто, заповядай. Стигай, чу, как ти, че не ти искам слушалките, бе? Аз имам още един, чакай само да си ги покажа, те са още по-хубав модел. Човече, ти не можеш да млъкнеш, бе? Не. Но може да ме заглушиш с новите антипомпени слушалки. Чакай, ето са някъде, момент. Е, в този джоб бяха, бе. Знаеш, брат, ти си супер досадно копеле. Ти си мръсния хеморит на задника ми, който не мога да играе. Ей, сега ще спрежда мъсъл, чакай. Бъди на майната си, мога да се успокоя от тебе. Чакай, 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 ето ги, бе, намери ги, бе. Той батката си мисли, че съм досаден, ама аз нарочно го правя това. Защото тези пари са си мои. Искам да го изгоня, искам да го няма, искам аз да ги взема тези пари. Ясно ли? Мъкни вещичета, идиот! Батка, буден ли си, бе? Извинявай, човек, аз просто не мога да се сдържа, защото знаеш какво е на сомарчето, бе, човек. Моя да е 200 кила и да не знам кое яйце са, кое е крайник, кое е около, обаче... Си е моето марче, ми липсва, бе, човек. Не мога просто... Тежко ми е, болно ми е, мъчето ми е. От 3 часа сме на острова, идиот! Я се вземи малко в ръце, бе! Отсем са на пудре! Мога и да се пробиеш даже. Най-после. Тишина, спокойствие, песен за моите уши. Слушалчите за 3 лева, моля! 4 чифта за 5 лева, музика за вашите уши, Памела Андерсън на вашия слух. Опитайте сега и веднага. Чуйте как звучи морето, чуйте как звучи природата. Слушай, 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 слушай! Наслаждавай се!
Това е малкият безплоден мръсен капут. Решил да ми играе някаква контричка и си мисля, че изляза преди него. С тая неговата ебана схема, дето се мъчи да ми я набута, да ме изкара преди него, няма как да стане. Ще видим тая работа, кой ще излезе първи. Аз си ли той? Маминка, да ти мръсна. Батка стига върху мене, пиш. Изобщо не съм видял, брат. Батка, какво правиш? Стига върху мене, пак плюш, бе. Защо не съм те видял, брат? Какво правиш, бе? Много яко, човек. Какво правиш? Ти да си плюл отгоре, бе? Стига, бе. Какво пак сега съм плюл върху тебе? Патка, стига, бе! Чакай, бе, човек, изкара ми я къла, бе. И, престани вече да стои при мен, сурон, ти казвам. Тука, как ти кажа, хем съм е досад, хем ми е гадно. За 1 милион, за 1 милион шибани пари, ние станахме като вълци, бе, човек. Ние сме приятели, познаваме с тебе от толкова време, за 1 милион. Какво правим? Какво правим въобще? Това ли е нашето приятелство? 1 милион. Прав си, помпа. Нашето приятелство струва 13 сотинки. Но прекалихме. Батка, прекалихме. Прекалихме мамицата му. Дай да седнем на този остров, само двамата сме. Дай да седнем, като големи хора, да се разберем. Имам нужда да се да изслушаме. Да се изслушаме, да, да се чуваме. Дай да го направим това нещо. Прав си, мамка. И за да се чуваме по-добре и както трябва, с високо качество. Ей, тези слушалки, батка, за 2,50 ги дам на промоция от Виетнам. Първи път няма лъжа, няма измама, заклеям се. А, не, човек, ти не си добре, разбираш, че по-хубаво да отида да плувам с белите кули. И как си идва традиции? Ти ще ги чуваш по-добре, кулите ще говориш с тях, бе, батка. Промоция само днеска.